представя нашия продукт. Това са стикери за мобилни телефони. Идеята на в началото на тази година всеки от нас се занимава и с някакъв друг бизнес, така да го кажа, но заедно с 5 души се събрахме пред произвеждане стикери за мобилни телефони. Те правят телефона ви супер, супер красив, персонализиран, може да си сложите каквато искате картинка на любимия ви топ модел, футболист, каквото и да е друго. Може да се използва и от фирми. Някои фирми проявиха интерес да го използват на телефоните на служителите си. Освен това, материята е доста издържлива и помага да защитите панела на телефона си от изтрасване, чупени и други такива. Значи, от какво се нуждаем в момента? Нуждаем се от канали за разпространение на това нещо. Вече сме говорили с няколко магазина за мобилни телефони и с книжарници. Все още няма нищо конкретно говорено, но ако някой от вас има някакви връзки в тази сфера или проявява интерес, или пък просто иска директно да дистрибутира нашия продукт, с удоволствие ще му го предоставим. Също така обмисляме някаква пиар или рекламна кампания, за да популяризираме продукта. Световен мащаб това не е иновативно, но в България още не е разпространено и смятаме, че има много голям потенциал. Когато го демонстрирахме на различни млади хора, се оказа и не на толкова млади, всички просто много се ентусиазираха. Все пак трябва обаче да се разбере това нещо, че ние го правим, че може да се продава и че може да си го направите. Имаме вече готов сайт. Трябва дизайна малко да се оправи, като функционалност може да го видите, след малко ще ви покажа и адреса. Също така имаме нужда и от някаква производствена техника. Това е в дългосрочен план, когато разширим производството си и станем в по-големи мащаби. За сега работим с външни печатници. Имаме договор с една печатница, но ако някой от вас тук се занимава с печатарство, има изгодна оферта, също може да ни се обади. Какво предлагаме в момента? Едно, първо и така най-лесно интуитивно, размяна на банери. Ако имате някакъв сайт, който е ориентиран към млади хора, спорт, изкуство, лайфстайл, ще се радваме да разменим банери. Ние ще сложим на нашия сайт, вие на вашия, съответно. Може да правим и заедно някакви промоционални програми. За да дам един пример. Например, имате магазин за телефони, пускате някакъв телефон на промоция, като съответно предлагате за клиента му и стикер за телефона си. Това е наша помощ. Също така предлагаме комисионност. Не сме уточнили още точно как ще дистрибутираме продукта си, но обмисляме вариант да даваме и на консигнация такива стикери. Сега нещо, което е ключов момент тук е, че чрез веб системата ни вие избирате модел за телефон, картинка, с който да си направите стикер. Това е доста удобно и за разлика, ако предлагаме на консигнация някакви готови стикери, те са вече с предварително избрани модели, телефони, картинки. Не е ясно дали винаги хората биха харесали или пък дали това в момента са най-проданите телефони, въпреки че правим проучване на тая тема. Общо взето това е, сайта ни е stickerite.com. Компанията, още не сме регистрирали стикера фирмата, но вече пуснахме заявка. Това е, всъщност имаме и други фирми, така че нещо, ако много бързате да сключваме някакви договори, може да минем през някои от другите ни фирми. Това ще взето това е благодарение и ще трябва да отговорим нашите.